Илия с господин Хранов. Да направим организация, да се започне нещо. В следващия етап, нали, в следващото републиканско първенство, да се появи дългожелание отбор жени. Така и не се случи поради липса на средства. И това ме кара все още да бъда тук сред също не нали, голям клуб женски, Славия, София, защото виждам малко по-добро отношение към женския баскетбол. Вече 10 години работя тук. И тук също може да се постигнат много по-високи успехи в женския баскетбол, в женския клуб, в женски отбор, да се постигнат по-големи успехи, да се направи малко повече обемна работа. И мисля, че трябва да се променят нещата. Споменахте националния отбор. Скромното ви мнение за представянето му последните две кампании за Евробаскет 2009, квалификационните? За мен това, че не успяваме да мотивираме, да извикаме в националния отбор най-добрите наши състезателки, винаги има причина да се намери. Но когато има някаква цел, някаква задача да се гони, трябва да се намерят средствата и методите да се постигне оптималния състав в наличност на момента с ръководство да постигне целта си. За мен се изпусна шанса лятото, първия период от квалификациите. Не знам какво е имал господин Боруков. Мисля, че имаше достатъчно време за подготовка, лагери. Състезателките не бяха така ангажирани, както сега зимния период. И можеше да се постигнат много повече, по-високи резултати. Особено, ако успеехме да си спечелиме домакинските мачове и да се търсеше само една победа навън, може би щяхме да бъдем сред класираните. А защо не и повече победи? По качества българките не отстъпват. Даже ние има малко, както и по наше време, печелихме повече с дух, с повече желание и много всеотдайна игра в защита, което не го видяхме в този национален отбор. И последен въпрос. Според вас, нормална ли е тази изолация до известна степен на специалисти от ранга на Славчо Бояджиев в дамското направление в България? Не е нормална. Аз даже и на собствен гръб съм изпитала, както моите колежки и Петкана Макавева, и Краси Богдан, Краси Банова, ето и Скирлатова, даже тук в Славия. А и други момичета от другите клубове, Диана Дилова в Локомотив. Просто имам чувството, че се проведе една такава политика на затваряне на много врати за нас към големия баскетбол. И много такива думи сме чували. Е, бяхте величие, но сега е друго, ние сме. Не сме се предали. Както виждате, всяка работи. Продължаваме, защото много в кръвта ни е баскетбола. Сега, ако намерят ръководители нещо, което можем да помогнем, и ние сме всички в другите клуба, където работят, всички сме готови да всяка една да си даде своя дан. Защо да се лишава големия баскетбол от хора, които са знаещи, можещи
и може би малко повече знаеме как се постигат големите цели. С какви усилия трябва да се направи по време на подготовката, за да сме готови да изиграем 40 минути, а не да има изявление в 300 минута, ми те бяха уморени. Просто останах така доста втрещена. В третата част били уморени момичетата. Ами европейско първенство, където си играят 7 или 9 мача подред, както сме го правили. Или световно първенство, където сме побеждавали сили като Китай, като Корея, като Канада и така нататък. Значи сме имали възможности. Може би така, за мен пак опира, нещата опират до мотивацията и да накараш един състезател да даде всичко от себе си. Той е готвен, той е трениран. Но когато дойде момента, да даде всичко от себе си. Благодаря, успех!